задържа се и като изпиши, това е настройка за времето на въртене на ножа в секунди, след като се пусне стартовия бутон. Значи от 0 на 2 секунди. Изходно положение и при всяко натискане пускаш бутона и ножът продължава да се върти колкото време е зададено. И при всяко натискане отброява рязовете, колко е отрязано. Само че Бояна ще ми трябва помощ. Да? И от тук се повдига и релсата защипва настила, за да не мърда. При всяко отрязване